Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще идем на гости на Спонч Боб. Хиляда пъти ще му мина къщата на тоя. Хиляда пъти аз с тебе не тича. Само че той далеч не е такъв, какъвто го познаваме. Както виждате, играта се казва Клането на Спонч Боб, което не звучи никак добре. За какво става дума в играта? Първо, Спонч Боб не е идвал на работа от наистина дълго време. Той се е държал наистина съмнително в последно време. Господин Рак е докладвал на полицията за съмнителни звуци от къщата на Спонч Боб. На следващия ден, Патрик, Сепията и Санди са обявени за издирване, защото са изчезнали. И разбира се, на следващия ден се е наложило полицията да разбие домът на Спонч Боб. Какво обаче е станало, предстои да разберем. Разбира се, вие ако искате още подобни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И още едно единствено нещо преди да започнем е да ви кажа, че влогът във влог канала е качен цели 17 минути и половина от палатките. Може да откриете в него. Линк към този канал ще откриете долу в описанието или в пиннатия коментар. Отивайте, гледайте и ако не сте се абонирали, може да го направите. А сега, да започваме. Изписва, че аз играя един от полицаите. Движа се с тези копчета. Ляв бутон за да стреляме, за да взимам предмети със се. И със се включваме и изключваме фенера. Уляля! Опа! Добре, изглежда наистина яко. Влизам вътре. Трябва да открием 6 бургера, за да отключим тайната врата в кухнята. Имам една лоша новина. Играта има jump scares, което не е никак добре. Изгнилите чорапи на Спонч Боб. Така, шпатула. Не са тези бургери. Добре. О, ето я вратата. Окей. Знаем какво трябва да отворим още в самото начало. Това е много добре. Между другото, играта може да се играе и с... What the fuck? Това беше странно. Та, играта може да се играе и с VR, но... Я по-добре не. Така. Първия бургер. Идеално. Не знам къде какво да очаквам. Охо. Ето го този малкия. Господин Охлюв, мога ли да ти разбият черупката, бе? То хубаво стрелям, ама нещо патроните никви ги няма. А играта между другото е направена от фен на Спонч Боб. И изглежда наистина много добре. Като за малка игра, какво повече да се очаква? Не мога да отворя този съндък. Бих му открадал иначе леглото, изглежда много яко. Така, панята. Защо? Винаги съм се чудил защо и как има баня, след като Спонч Боб живее в аквариум. Или там каквото беше. В смисъл, той е във вода и въпреки това има вода. Добре, това е плашещо. Патрик! Патрик! Чуваш ли ме, Патрик? Прогеймер хинт. Да си изключа фенерчето. Да. О, не. О, не, Патрик го няма. Патрик го няма. Патрик е умрял! Много лошо. Вече взех 3 такива. Демит. Тук е твърде празно според мен. Не знам вие какво мислите по въпроса. Къде ям? Добре, това е стена. Изключвам фенера, за да не буда подозрения. Така обаче ще ми се наложи да го включа.
Ох! Не! Това място изобщо не ми харесва. Има няколко продължения. И най-много да се изгубя. Добре. Спонжбоб! Ти малък психопат такъв. Къде си? Не мога и да скачам. Охо! Още един бургер. Тези трябва да ги разместя малко. Така, айде бе! Добре. Взех го. Това е четвърто или пето, не съм сигурен. Мале, чакайте, че тук изблъсках всичко. Няма звуци на тези неща, много странно. Ей! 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 Изрод малък! Станах по-точен. О, не. Тук още някой е умрял. Виждате ли го там? Какво е това, бе? Кой си ти, бе? Не му помни името на този господин. Ама е умрял. Бургерче някъде да не изпусна само. Добре. Всичко е тип-топ за момента. Бах тяхната лодка. Като от картон е направо. Оу. Оу. Това надолу изглежда като порта Камада. Така. Еми. Човек да се чуди сега, на тук ли да продължи или на там? Да ви кажа често, това май изглежда по-плашещо. Какво е това там? Има нещо в дъното. Оле-ле. Какво си ти, бе? Санди! Спонжбоб. Гадем. Ето го. Това е Санди. Чакайте малко. Абе така ли е, че съм дошъл тука? Дайте да вляза. Няма да се връщам назад. Мисля, че мога да го убия. Не мога да го убия. Спонжбоб! Не мога да взема и пистолета. Убил е Санди. Ехо! Леле, измъчва той малкия! Добре, явно не ме вижда. Както и да е. По-добре да не ме вижда. Тук има два бургера на едно място. Много странно защо така са го направили. Даже три бургера май. Чакайте. Опаля. Ох. Звуците са наистина ужасяващи. Да. Три бургера. То би трябвало това да са всичките, ако не се лъжа. Нямам никаква представа. Този май все още го измъчва. Убивай си го там. Каквото искаш прави. Жалко за Санди. Тя ми харесваше. Я да видим сега какво има на другата страна. И не съм сигурен дали взех всички бургери, но там в дъното... Holy shit! Кробар. Леле! Господин Сепия! Тихо е! Това там човек ли е? О, не. О, не! Това там май преди го нямаше. Най-вероятно. Не гледай назад. Това е края 1 от 2. Аз съм убит на 3.03.2021 и тялото ми е било открито от полицай Нанси 9 дни по-късно. Трима други са изчезнали и полицията е решила да ресе веси с къщата на Спонжбоб. Окей. Интересно ми е да видя обаче и другия край. 4. То реално съм могъл да взема само тези тук и да се върна без да стане онова, което стана. Реално и аз да умра. Така че нека вземем тези бургери и да се върна назад.
Ей да видим какъв е другият край. Аз се подлъгах, защото не броих бургерите. А пък и дори да ги бях броил, от любопитство щях да отида да проверя. Така че, нека сега се върнем към началото и да видим какво ще се случи. Реално, не знам обаче дали кролбара не ми трябва. Но ако трябва, ще се върна за него допълнително. Чакайте са, че малко се изгубих тук, това е цял лабиринт. Така. Оу, шит. Има някакъв текст. Не опитвай да излезеш. Оу. Добре. Ами ще ми трябва кролбар. Да, трябва да се върнем още един път. Демит! Ами ако има други сега джумпскерове, какво правим? Леле, стреснах се от този малкия. Ужас! Какво си причиних за Бога? 1000 пъти ще му мина къщата на тоя. 1000 пъти аз с тебе не тича. Той живее в цяло имение, бе. Малкия мизерник. Гъба такава. Ето натам. Режи, режи, сине. Така, взимаме кролбара. Идваме насам. Какво е това голямото? Ох, това е било лодката, бе. Леле, в далечината изглеждаше като някакъв злодей. Трябва да имаме едно на ум сега обаче, че може нещо да се появи. Тук ли съм? Добре. Добре. Всичко е както си трябва. Последна права. Тази гробна тишина много ме притеснява обаче. Нека изкъртим дъските, някой се опитал да ме убие. Къртим. И влизаме. Опа, вратата се отвори. Ето го Спонч Боб. Който не е наред. Включи се кът сцена. А така! Do it. Do it. Това се самоуби! Майко мила, Спонч Боб се самоуби! Въй! Добре, а насам какво има? Самоубийството на Спонч Боб. Напуснахме къщата на Спонч Боб, объркани и оплашени. Той си получи заслуженото. Убил е 9 човека за 4 дни. Не сме си помислили, че това е възможно да се случи. Мисли, че демоните са го обладали. Къщата на Патрик Спонч Боб, господин Сепия, са изоставени. Бикини Ботъм е травмиран. Вау. Окей. Определено тази игра беше наистина доста шантава. Имаше тук там някого джъмскера, но ако се играе с VR, макар и толкова кратка, би ме изплашила поне веднъж два пъти. Еми, надявам се епизода да ви е харесал. Ако искате още подобни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!